Къде отивам? Никой не го интересува. Отиваме в Малдивите с биомед. Добре, ще ви кажа къде отивам. Аз напускам тази държава, как да го знаете. Влогинг. Къде отиде, маняк? В момента сме в Търново. Аз съм супер крива, защото исках да поспя. Но зад мене беше застанал един господин, чийто телефон звъня поне 20 пъти. В моя лаво имаше две лели, които бяха буквално като сутрешните неалармо. Дразнещи. И всеки път, в който съм се ще спрат. Те се включваха отново. Това е да ходим. Проверка и се казва, че има някакъв вирус на твоя компютър. В съвета има да махнеш... Тази Лиля е на мястото на чучото с телефона. И тя също е на телефона. Явно самото място предразполага да си на телефона. Това е като телефонна кабина. Буквално. Искам да знам кой се изкиха. Кой е чухе. Колко време остава? Така ли? Ама аз много мразя да ходя с обувки. Те са дейти на Apple човек направо бахти проститията. Да, говорят хората, които нямат. Ей, По принцип Apple е бахти проститията, но това е друга въпрос. защото я нямаш, затова е проститията. Топет. Трябва да отворим за влога. За влога? Ау, кюфтаци. Така... Да. Балканско. Да. Нямам време за ножове. Не, директно ще си... Ти да пак е... боцкам, защото съм супер гладна. Майко. Чак не ми се говори, разбираш? Така най-обичам да ми готвят и да не ми взимат пари. Ти все още ли си в стрес? Не, просто ме замяза един човек на един мой приятел. Ти имаш приятел? Браво. Ще кажеш ли нещо за... Да, ще пръскам сега, чакам. Озмо покет 3 ли е? Две. Двойка, сега чакам четвърката. Лузари. Това ще играеш или няма? Аз няма да играя. Как? Аз просто ще гледам унижението ти. Игра ще вкарвам... Не започва добре, не започва добре. Нещо да кажеш, да се надуеш малко? След малко. Сега загрявам. Ще ми местиш ли резултата? Трябва да водим някаква работа. Не. Може да извадиш някой кеш, някой форинт да ми дадеш. Да, аз съм махам от България, казвам ви, да си го знаете. Човек да не гледаш страх, не трябваше да казвам. Ти си звезда в момента, разбираш ли? Всеки момент ще усетиш 7G натоварване, това е лъжане, няма да се съдим. Все още няма да ви казвам в коя държава се намирам, ще разберете малко по-късно. Снощи мислех да правя някакви снимки на хотела и на стаята, обаче просто имах нужда да си легна и наистина не ми беше до нищо. Първите им впечатления за града, в който се намирам, са, че много ми прилича на малко по-модерна София. Има интересен дух, а лошите ми впечатления бяха от градския транспорт. Защото дадохме по 6 евро за автобуса от летище до център, което за мен е немалка сума. Извинявам, а за градски транспорт, нека да не прекаляваме с негативите. Смятам, че първо ще виждам позитивите. Може би съм една от малкото жени, които могат да се зарадват на кантар. До сега правих крака, сега продължавам с корем. Лъвов мост. Така амазонка. Има ли пирани и такива като тебе? Не, всъщност аз в момента съм единствената такава и затова и няма много хора по улицата, тъй като явно бързо се е разчула
молбата за моето присъствие. За гадна хищна скумрия. Да, Да. Преславска. А вие в Преслав имате ли скумри? Доста са, май, доста са. Имаме доста скумри, имаме такива пръчове като вас. Да, и ти си човека. О, боже, за да не ме се заглупава хората, все пак това е река Дунав. По принцип е късно, но ще снимаме реката. Момичетата са с скандални аутфити. Също като теб, Точно като мен. която е като съветски сводник облечена. Продавам царевица. Каква страхотна царевица! Трябва да ви дам Дърмеш. Не подарявай. Първата е безплатна. После Страхотно. Тук хората са наистина Човека много е търговец. любезни, знаят нашият език, хора, той знае български. Но и това момиче знае български. Представяш ли се? Да. всичко е илюзорно. Абе, къде е микрофона? Може ли Не да знам, между другото. оная песен в клипчета после царевичката ми яко пари. Чака чук. Това е Ясмин. О, Ясмин Кемал. Да. Стига, ягенето ми каже. Тя всъщност е сестра на Кемал Сойдери. А това е Давид. Да. Давид. Предпочитам псевдонима Дейв. Давид от Моисей и Ангел. Жалите. Да, от 10 Божи заповеди. Да разберете кой е гласът от камерата. Изключително популярен. Това съм аз. Това са лифтовете в Банско. На шипка. Ходим за на шипка във Варна. В момента се намираме пред парламента в Будапеща. Искам да кажа, че дори фаерите в Белук Търгово не са толкова стръмни, колкото метрото в Будапеща. Изглеждате се едно си говорите за цената на салама по този дружество. Дойдох с случара, човек, аз се запознах. Какво смисъл, че си клиент, ще се обучиш как да си. Трябваше да дойда по-анци. Що с ръбовишния? 26 евро, ако искаш. Колко евро беше това? 12. Това, че с варента към преварента. Наистина малко на преварен. Да, наистина преварен сок. Компот. На Компот. Да. Неща. Не е някакво гадно, ама... Underwhelming. Че това е най-гадното грено. Доволни ли сте от Ню Йорк кафе? Давам му минус 6 от 10, просто защото е най-туристически траш място. Освен това пих най-скъпия топъл шоколад в живота си, дори в Алпите и Доломитите не съм пил топъл шоколад. 13 евро и 50 евроцент. Единственото, което не е по джоба в Унгария. Малко по-модерния Владислав Варненчук в Варна. Само ли той няма намерачки рекламата? Още ли страдаш за 12 евро? Да. Лондон Бридж вече си има конкуренция. Капана в Пловдив. Надушвам фенове на Star Wars. Не мириша чак толкова змия. Как не ми отстъпваме аз? О, извинявай се, аз Да, не знаех. да, аз съм зад вас. Благодаря ви, благодаря. Моментът на истината. Бялата е рол. Как е? Много яко. Искам да се опръскам. Не, съм много яко. Значи Ню Йорк кафе, просто да си ми да тръм. Всички са доволни. Мен направо не се говори, искам да ям и да ям и да ям. Най-якото място, което съм посещавала в Будапеща. Едни от най-хубавите рамени, които съм ял дори и в Токио, човек. Ето това, ако не е реклама, вече не знам. Буквално пътувай до Будапеща, за да го пробваш. Да, и си го откриваш. Открихва да намират. Всички изглеждат странно такова доволни. Да. Плуват си ли с бухуци? Така че това не е буквално. Чакам да ми се изтегли инстаграма да се апдейтне, че да ги последвам. А, така е. Я фърлен. И една. Така. Милионер. Винаги, когато ходя в хотели, си взимам бански. Този път реших да не си взимам, което беше огромна грешка. Буквално с Ясмин обикаляхме 5 часа и нямаше никъде в магазините нито един бански. Бяхме на път всъщност да си вземем един, който в последствие се оказа, че не е бански, а е боди. Но в крайна сметка си намерихме и сега отивам на спа. Студено е. Порелаксирахме малко, сега отиваме и да пинем по нещо. Зареди ли са? Усещам как. Ами, често казано, след спато малко сме дома. Така. Обаче
Сега ми светна. Евровизия в Будапеща. Давай, след вас. В момента съм на път да си поръчам водка с пармезан, което нямам представа дали ще ме хареса, обаче ще го пробвам. Пармеджано. Найс. Има някакъв много интересен вкус. Имам чувство, че има някаква любов. Шермина ще хареса този коктейла, тъй като има oysters, водка и се казва Рокфелер. Рокфелера. Да, без. Ще спряха музиката.